В столичен хотел се проведе празнична вечеря ифтар. На нея официален гост бе турския премиер Емруах Ишлер, поканен от главния мюфтия Мустафа Алиш Хаджи. Неговото посещение, заедно с срещите му с представители на българската власт, се пазеха в тайна от медиите, като не се обявяваха официално от пресцентровете на институциите, които той посети, и журналистите не бяха допускани да ги отразят. Вечерята също не бе официално обявена. На събитието присъстваше и евродепутатът Искра Михайлова. Присъствам, защото съм поканена и уважавам всички, които присъстват на тази вечеря. А защо за тази вечеря, както и за другите събития, на които присъства Емруах Ишлер, не са осведомени българските медии и не са поканени? Представа. Затова нямам представа, не е моя работа да знам. На вечерята ифтар гост беше и председателя на антиконституционната партия ДПС Лютви Местан. Той бе строго охраняван от медиите и ни забраниха да му зададем каквито и да било въпроси. Добре, защо не може да му зададем въпроси? Обърнете се към тях. Към кой да се обърнем? Отговор на нашите въпроси не получихме и от главния мюфтия Мустафа Алиш Хаджи. Извинете, може ли да ви питаме само защо българските медии не бяха допуснати днес в мюфтийството на срещата? Извинете. Отбрани медии бяха допуснати да влязат, тъй като нямаше официална информация, че е необходима акредитация за въпросната вечеря. Значи допуснати са само определени журналисти. Вие не сте в списъка, така че не мога да ви допусна. Маргарита Станева. Да, а защо само определени журналисти? Защото... Моля? Известен факт е, че Емруах Ишлер отговаря за културното историческо наследство на Турция на Балканите и в частност претенциите на главното мюфтийство към вакъфските имоти. Това е най-вероятният предмет на обсъждане на срещите, които турския вицепремиер е провел у нас.